Пролет е, слънчево е, красиво е, ще става още по-цветно, а сега ни предстои среща с едно лъчезарно момиче от музикална компания Пайнер. Няма да ви изненадам, че това е Анелия. Анелия ни чака тук в парка пред Националния дворец на културата. Какво е за теб пролетта? Истината е, че аз съм изключително топъл човек, така че за мен пролетта е едно ново начало. Създава ми настроение, почва да се разпъкват дърветата, слънчево е, създава ми веселие, това е самата истина и обичам много пролетта. А вдъхновява ли те за нова музика, за нови песни? Защото ти вече ни изненада с 2 видеоклипа от началото на годината. Ако трябва да бъда искрена и откровена, тези проекти, които създадах, са песни, които са малко по-назад във времето и които съм задържала поради една или друга причина, но пролетта е периода, в който почвам да създавам новите неща, затова и тръгнах в самото начало с изречението, че това е, пролетта ми създава едно настроение за едно ново начало, същевременно и новите ми проекти ще са ново начало и много по-интересни, много по-хубави, така че всички ще имат възможността да ги чуят. Откриваме те в една перфектна форма, лъчезарна, окрилена. Може би това се дължи на нова любов или на нова диета? Чувствам се щастлива, нека така да го кажа. Думата диета отдавна съм спряла да я използвам, тъй като смятам, че диетата е ограничение. Аз отказвам да имам ограничения в живота си. Това е нещо, което най-не харесвам. И винаги, когато съм била на диети, има йо-йо ефект. Затова се старая да имам начин на живот, да се храня здравословно, пълноценно и да слушам сигналите на тялото си. Заради тебе ще умра, ела да видиш ти жена, живота дето дава си, само добре да бъдеш ти. Заради тебе ще умра, така е силна любовта, не те намирам другите и ги оставям, искам те. Заради тебе ще умра. Ще ми се да попитам Анелия какъв ще бъде нейният съвет. Какъв е твоя съвет, Анелия, към младите момичета? Знам, че ти си идол за много от тях, ти си кумир на много млади хора. Как трябва да живеят, за да се чувстват така щастливи и перфектни, както тебе? Благодаря за хубавите думи. Това може да зарадва наистина. Това е музика за ушите на една жена. Е музикална телевизия. Да. Факт. Хари, опасен си. Истината е, че най-важното според мен, всеки преценява как да живее живота си, е човек да е в хармония с себе си, да има мир в душата си. И оттам насетне, пак казвам, да слуша сигналите на тялото. Всичко, за мен едно от най-важните неща човек да се изглежда добре физически е да има начин на живот. Всяко едно нещо, което е крайно, не е полезно. Има сега различен тип хранителни режими, но според мен човек е създаден така да се храни през 4 часа, да има един прием на храна от 3 до 4, максимум 5 пъти на ден. Тази храна да е в малки количества. Естествено, всеки знае коя храна е положителна, защото би трябвало да познава тялото си. Така че всичко е строго индивидуално, но за мен най-важното нещо за един добре изглеждащ човек е да е в хармония с себе си. Когато човек е в хармония с себе си, всичко е балансирано и всичко си както да. Когато човек има проблем със себе си, почва да контролира под една или друга форма, така че аз се старая на първо място да бъда щастлива. Когато нещо не е правилно според моята представа, аз изразявам себе си, изразявам чувствата си. Когато има дадена ситуация, опитвам да видя на първо място грешката в мен, ако има такава, да осъзная. И всяко едно нещо в живота се променя, нали? Но тук трябва да навлизам в едни други теми, които смятам, че ще бъдат прекалено сериозни и дълбоки, а пролет. Да. Нека да е весело. Предлагам те да спрем да говорим за диети, за хранене и за всичко това. Съветите, които ти даваш на Ивон, тя вслушва ли се в тях?
Естествено, че се вслушва, но все пак Ивон е индивидуална личност. Аз се напътствам, но всеки един човек има да отработи своите си неща, така че аз се старая да давам напътствия на дъщеря си като родител, да й давам много любов, много разбиране. Естествено, че това не означава, че тя не живее в правила. А в музикално отношение даваш ли съвети, защото разбирам, че тя може би ще тръгне по твоя път? Ами, като че ли така малко по-встрани гледам да съм в музикално отношение. Ивон ходи на уроци по пеене за удоволствие при Джей. Тя е малко в друг свят от моя. Тя е малко по-темпераментна, аз съм по-обрана в някои отношения. Тя си е тинейджърка, бунтарка. Така че аз, как да ти кажа, направила съм това, което смятам като родител като правилно. Дала съм и напътствието. Оттам насетне оставам тя да направи избора. Дали да продължи да пее, колко да е постоянна в това, което прави. Но не на всяка цена? Не на всяка цена, определено. Златна кралица в казиното парата, сребърна лъжица съм намухлюто в устата. Мюси, пума съм, котка и разтапям те. Ядосаш ли ме, кобра кралска, ставам и ухапвам те. С други лягаме сънува, това да се чува. В Малдиви тя зимува, това да се чува. Троши не гледа колко струва, това да се чува. Не извани, да Куин празнува. Всички гръмват, след малко точно, запейте всички, много мощно. Валя колата и вдигам 200-300 и не спирам. Некви кифли се филмират и искат яко да вибрират. Хейтерите асфалтирам, плюят, а по мен умират. С даймънд пак ги препарирам, всички мощно се разпиват. Започнахме с музика, да продължим. Зоопарк. Видеоклип най-много гледан през 2018 година. Дай ми още с най-много гледания видеоклип през 2017. Какво става с Анелия? Вадиш песен, правиш видеоклип, става хит. Ами какво става ли? Слушам си вътрешния глас, настроена съм положително, добронамерена съм към всички и си гоня нещата. Сега, държа да подчертая, че между тези песни сме пускали с композиторите и песни, които не са толкова силни, но смятам, че всяка една песен носи нещо и обикновено обичам да разграничавам, да давам послания с музиката си. Сега последният проект, който създахме с Даниел Ганев, беше като един подарък за публиката. Естествено, в момента съм концентрирала енергията си върху самостоятелните пилотните сингли, които, как да кажа, работя и които знам как да ги направя. Но понякога подарявам и нещо така по-приятно. Надявам се да допадне на хората. Но в момента работя най-сериозните си неща, които смятам, че ще са различни определено, провокативни, ще имат пулсацията, ще имат настроението. Знаеш ли, аз правя това, което смятам, че е правилно, а пък да става каквото ще. И това, което идва от сърцето ти. Естествено. Сега има песни като Просеци, които имат по-лирично отклонение. Музиката по-така хубава песен, но по-драматична. Аз осъзнавам, че тази песен не е за клубовете, но я подарявам на публиката, защото смятам, че ще обхвана друг тип емоционалност, друг тип хора. Сега не може всичко да е клубно и 100% комерциално. Трябва да има различни мелодии, различни песни. Ето сега подарих на публиката една песен като баладата "Сърцето ми", която много добре осъзнавам, че тя няма да се върти по клубовете, но фащаме един тип хора, които са така пак казвам, по-друга емоционалност, хора, които за мен е важно като артист да съм по-широко скроена във всяко едно отношение. И дори някой да казва: добре, защо пусна тази песен, аз не я пускам случайно. И смятам, че човек трябва да дава. Аз давам песните и с музиката си. Не мога само да имам 100% комерциални песни, защото няма да бъда разбрана от всички.
И вие като ме ли бяхте? И в лошото ли оцеляхте? Съдбата всички ни изпитва. И силни да ни прави свиква. И вие като ме ли бяхте? Песните на Анелия ни отвеждат и до Великобритания, където на 11 май и предстои голям концерт, и то не какъв да е концерт, в Селби център с едно голямо надиграване и един голям празник на българската музика. Какви са твоите очаквания? Ти не за първи път ще пееш в Англия, в Лондон. Истината е, че обичам да пея там, тъй като имам възможността да се срещам с много българи. Те нямат такава възможност и са зажадняли. Много пъти го казвам и се повтарям и потретвам, но когато пееме на българска общност, която е емигрирала, хората наистина са жадни за нас. Това е самата истина и за мен ще е изключителна чест да съм част от този ден. Вестник Будилник и инженер Емил Русанов са подготвили една специална изненада към всички гости в залата. Те ще бъдат над 500, поне толкова са само седящите места. Ще има едно голямо надиграване, един конкурс. 1000 паунда е наградния фонд за най-добрите танцори. Ти ще се включиш ли в журито да оцениш кои пък играят най-добре? Определено, за мен ще бъде много интересно предизвикателство, така че очаквам всички, които обичат да танцуват и най-големите танцори от българите в Лондон. Ще бъде интересно и забавно. Може би ще зададем още една тайна. Подготвяш специална песен, която да включим в конкурсната програма, на която те да танцуват. Ще бъде забавно, наистина очаквам ги. Наградата не е никак малка, така че всички, които имат качества, пък защо и не тези, които искат да се забавляват. Важното е да е от сърце. Винаги си пяла народни песни, но не си осмелила да запишеш народна песен в твоя репертуар. Знам коя ти е любимата народна песен. Кога Анелия ще влезе в студиото да запише една народна песен? Много пъти съм споделяла, че половината ми живот е минал с българския фолклор. Сега трябва да разказвам неща, които съм казвала хиляди пъти. Но като че ли тази народна песен, която искам да направя, искам да има една по-специфична енергия, едно по-специфично усещане, което да подаря на българската публика и на всички българи. Просто искам да е нестандартната българска народна песен. Приятно е да бъдеш с Анелия в парка през пролета, а наближават много светли празници. Цветница, Великден, Гергьовден. Какво са за тебе тези празници? Обичам много празниците. Всеки един празник е специален факт. Ако трябва да бъда откровена, на Великден нямам толкова време да бойдисвам яйцата, защото съм непрекъснато в движение. Когато бях в период, в който дъщеря ми беше по-малка, се стараех, но като че ли вече тя е по-големичка и оставам тази работа на баба й. Не, че не обичам, аз съм зодия рак, за мен това ми създава уютно настроение, но по-пипкавите неща ги оставяме на бабите. Тя да ги изпипа. Тя да ги изпипа, да. Хубаво е, обичам празниците. Обаче тези празници носят едно друго послание. Послание към добро, послание да отворим сърцата си, послание да накараме така, че хора, които са в беда или в бедност, да се почувстват също добре, а ти винаги отваряш сърцето си, участваш в много инициативи. Ето тази кампания на омбудсмана на Република България за да се подари щастие на хората. Ти за трета година мисля, че участваш в нея.
4-та поредна година е кампанията, вече стана. Всъщност, ако трябва да бъда искрена, освен нали, аз участвам във всички кампании на омбудсмана Мая Манолова. Мисля, че миналата година правихме и за децата, за защита на децата бяхме направили клипчета, които се въртяха по всички училища, както и да е. Обичам да се включвам в такива инициативи. Участвала съм в УНИЦЕФ, Българската Коледа, Holiday Hero. Тогава разнасяме много празнични пакети на семейства, които са по-социални, социално слаби. В случая при Мая Манолова кампанията стартира, мисля, че от 5 декември, като сега стартира Великденската, която ще продължи до, мисля, че до 26-ти. Съвсем искрено казвам, че за мен това е радост, защото това е един начин да помогна кой с каквото може. В случая аз участвам с много положителна енергия и ще продължавам да го направя. Да го правя за напред. Да. Хубаво е да бъдем добри не само по празниците. Старая се с каквото мога да помагам. Наистина от сърце го казвам. Имаш сърце и към природата. Знам, че често се включваш и в такива инициативи. Сега с Дамян Попов имате една идея за да се включите в почистването на плаж във Варна. Но не е само този плаж. Ти си участвала и в кампанията, ако не се лъжа, на BTV да изчистим България. Хубаво е момента да кажа, че не е хубаво да се включваме само в такива кампании. Добре е всички българи да имаме начин на мислене, начин на живот. Не е само ден за ден или определена кампания. Хубаво е да пазиме страната ни, да пазим държавата ни, да сме чисти, но това е нещо, което човека трябва да усеща. За съжаление, не всички българи мислят по този начин, затова и са тези кампании, затова съм аз и всички тези лица, благодарение на които да напомняме това да е начин на живот и нали, да си пазим всичко това, което имаме, защото нашата природа е уникална. Обичам те, това ми казва се. Да обичам друг след теб, ме сърцето забранява, а в гърдите купче лед, път на друг до мен не дава. По-къси вино те искам, кажи кога и как да те забравя. Кажи ми как като не става, да обичам друг след теб, мен сърцето забранява, а в гърдите купче лед, път на друг до мен не дава. По-къси вино те искам, кажи кога и как да те забравя. Кажи ми как като не става. Твоето послание за светлите празници, Цветница, Великден, Гергьовден, какво искаш да пожелаеш на твоите фенове, на тези, които харесват твоите песни? Искам да им пожелая да бъдат добронамерени, да слушат винаги сърцето си и да живеят така, сякаш когато се обърнат зад гърба си, да се чувстват добре. Това е много важно. И да не изменят на самите себе си. Това е изключително важно. Дай, дай, дай.